Здравейте, аз се казвам Рая и на това място, на което съм гостенка в момента, се почувствах много свойски вкъщи, защото тук е гората, това е място в гората, до реката и до големите камъни и чувствам Рила планината, чувствам дивата гора, което за мен е изключително подхранващо. Също така пък и чувствам уюта и защитата на семейството, защото виждам двама души, които са от моя набор, от моя възраст, които са щастливи и са създали прекрасно семейство и са създали дом за гости, с които да могат да го споделят. И също тук намирам олтар с... Може би това са различни буди. Не съм напълно запозната изобщо с тази култура, но много го намирам за много красиво, чисто и докосващо.